Адаптира ли се образованието към новата нормалност? Тази тема ще коментираме с Златка Димитрова, експерт от Сдружение Образование България 2030. Здравейте! Добро утро! Здравейте! За поредна година вашето сдружение ще представи мониторингов доклад, който следи развитието на българската образователна система и доколко тя се доближава до целите и визията, които сте си поставили за образованието до 2030 година. Какъв е напредъкът, ще коментираме с вас, по отношение на приложимост на образованието, образователна макросреда, резултати на ученици, равен достъп до образование. Преди това обаче, как се приобщихме или как се напаснахме към COVID-средата? Да, много ви благодаря за тази покана. Може би да започна от там, че ние правим мониторинг и проследяваме точно тези показатели и тези важни сфери в образованието вече 5 години. Стартирахме като инициатива и като сдружение преди 5 години, през 2015 година. И си поставихме така амбициозни цели и си казахме какво трябва да бъде образованието, какво трябва да бъде постигнато, за да знаем, че то е качествено. Помага на младите хора да бъдат успешно реализирани, да бъдат щастливи, пълноценни граждани и също така помага и на икономиката и бизнеса да намерят хората, с които искат да работят и които правят техния бизнес ефективен. Ние сме малка организация, но обединяваме граждански организации, бизнес организации, публични институции и заедно с тях проследяваме ежегодно как върви образованието, как се развива по тези индикатори, които сме си избрали и които смятаме за важни. И също така информираме обществото и се застъпваме за промяна на ниво политики. Кои механизми се откориха като работещи, ефективни в коронакризата и кои пък подчертаха и подсказаха за сериозни проблеми в образователната система? Може би да започнем от там, че коронакризата беше много изненадваща. Образователната система е доста традиционна и консервативна система все още и в България. И пандемията от коронавируса доста изненада, така че ние трябва да сме доста благодарни и на това, което се случи през месеците от март насам. Да започнем с достъпа до устройства и може би с ресурсното обезпечаване на това да има изобщо образование. И може би оттам, че в началото целите на образователните институции беше на първо място да продължат образователния процес. И с това вярваме, че това бяха положени значителни усилия в тази посока в подкрепа на училищата, поне от гледна точка на инструкции, указания, свобода на избор на платформи и така нататък. Но това, с което се сблъскаха училища, ученици, беше различния формат, в който трябваше да учат. И липса на обезпеченост от страна на някои семейства да осигурят необходимите устройства на учениците да се включат в дистанционно обучение от електронна среда. Защото в рамките на месеците на пандемията, както и сега в случаите, в които има дистанционно обучение от електронна среда, главно, нали, основно за да бъде един ученик обхванат и за да бъде задържан в някакъв ефективен образователен процес, трябва да притежава устройство и най-малко достъп до интернет. За щастие, в началото на пандемията, за една голяма част от учениците и семейството това е било факт. Повече от 85% от учениците разполагат с устройство у дома си, от което могат да учат. И повече от 80% от тях разполагат с постоянен достъп до интернет. Също се отнася и до учителите, повече от 90% от тях разполагат с устройства. Големи са разликите в градовете и в селата, като в градовете повече хора могат да си позволят да имат, в сравнение с селата, където 65% едва могат да си позволят. Това са данни на Института за изследване в образованието, който проведе задълбочено изследване на начина, по който протече дистанционното обучение в рамките на извънредното положение. Виждаме, че има желание и в момента да се обезпечава системата с допълнителни електронни устройства, за да могат учениците и сега да участват в дистанционно обучение. Виждаме, че и следващите месеци ще бъдат изключително тежки от тази гледна точка. Министър Вълчев е дал заявка, че ще се закупят 80 000 устройства, които ще бъдат разпределени сред всички училища като фонд, постоянен фонд от техника, която да бъде на разположение на училищата в случай, когато трябва да преминават към дистанционно обучение от електронна среда.
Виждаме един проблем с това и то е, че в момента, на първо място, тези устройства ще дойдат в късен момент, те ще дойдат пролетта, а сега са много важни, както и че не всички от този, те ще бъдат поравно разпределени между училищата и няма да могат да достигнат точно там, където са най-необходими. Ресурсното обезпечаване поставя въпроса за равния достъп до качествено образование. Предлагам ви да видим едно видео, след което ще си продължим с коментарите по въпроса. Централно място в образователните политики, свързани с равния достъп до качествено образование, зае механизмът за обхващане и задържане в образователната система на деца и ученици. Въпреки успешното връщане или записване за първи път на 49 000 деца и ученици в образователната система, механизмът така и не успя да се справи с високите нива на отпадане от образованието. През 2019-2020 година 3% от учениците са напуснали училище преждевременно, дял почти непроменен за последните 5 години. В същото време през 2019-2020 година едва 78,7% от децата посещават детска градина при средно 95,4% за Европейския съюз. Мерките, които трябва да се справят с тези проблеми, предизвикват обществен дебат и противоречиви мнения. Сред тях е задължителното включване на 4-годишните в предучилищното образование от 2020-2021 година, както и санкциониращи мерки при непосещаване на училище, например. Опитите от предходните години показват, че подобен тип мерки имат противоречив и неясен ефект. Основната препоръка на експертите от образование 2030 е за извършване на задълбочен анализ на мерките на механизма за обхващане и задържане в образователната система на деца и ученици, особено в частта му задържане, където се наблюдава ниска ефективност. Обогатяване с конкретни мерки спрямо различните причини за отпадане или риск от отпадане, включително допълнителни дейности по адаптиране на учениците в класните стаи и превенция на повторното им отпадане. Разговорът с Златка Димитрова, експерт от Сдружение образование България 2030, продължавам. Златка, какви са причините за отпадането на учениците от системата и съответно защо механизмът за задържането в системата не успява да се справи с тези високи нива на отпадане на учениците от образованието? Основната причина за отпадане в образованието традиционно и през предходните години винаги е била социално-економически статус. Най-склонни да попадат в тази статистика. Други причини, които виждаме като причини за повторно отпадане, са заминаване на семейството в чужбина, необходимостта децата и младежите да трябва да работят и да се грижат за семействата. Други причини, които са свързани с вече преместване на семейство и така нататък. Но основното, което нас ни тревожи най-вече, дори и децата да бъдат задържани, какво се случва с тях вътре в училище и дали получават качествен образователен процес, който им помага да минават напред, който им помага да се развиват и да преборват тези предизвикателства, които имат и които им пречат да бъдат пълноценни граждани. Това е основното, което ни движи. През тази година и през предходните няколко години се реализираха редица стъпки в тази посока и трябва да признаем, че наистина имаше политическа воля децата и младежите да бъдат по-добре обхванати и задържани в училище. Пример за това, например, са национални програми, които подкрепиха учители допълнително да работят с деца, чийто майчин език не е български. Допълнително да работят с деца, които имаха дефицити в основни умения и компетентности. Същевременно се създадоха и проекти, които бяха програми като училищно мляко, училищен плод, които подкрепиха семействата и децата, които живееха в бедност. Това са мерки, които наистина имаха, не знаем всъщност какъв е техния ефект, но видимо постигат със сигурност положителен ефект върху децата, които са в уязвими групи и които имат проблеми с това. Как са проблемите на децата от тези уязвими групи в условията на COVID-19 и как се работи с тях от началото на пандемията, като последен въпрос към вас? Да, всъщност виждаме, че пандемията е важен фактор за задълбочаване на риска от отпадане на деца, които са в уязвими групи, които са в нисък социално-економически статус на семействата си. Виждаме, че
Към тях започва, т.е. темата с устройствата тук е важна, защото точно тези деца нямат достъп до дистанционно обучение, традиционно нямат достъп до дистанционно обучение в електронна среда. С тях се работиха образователни медиатори, с тях учителите им се опитваха да работят като носят материали по домовете им, но този процес със сигурност не може да бъде, да кажем, че е по-ефективен от дистанционното обучение в електронна среда. И идеята на образователните институции е, че когато има устройство и когато тези деца са част от образователния процес, тогава ще имат достъп до по-качествено образование. Това все още не знаем дали е така, защото не е направено изследване на дефицитите на компетентности на учениците в дистанционно обучение в електронна среда. Така че не знаем дали е това. Това е хипотеза. Но други мерки, които бяха предприети, които също трябва да имаме предвид, са обхвата на 4-годишните, които също имат потенциал да помогнат на това децата да остават повече в училище и да постигат по-високи резултати. Както и механизма също в момента не е ясно по какъв начин функционира в рамките на пандемията. Така че това е нещо, за което устъците могат да се стремят. Темата остава с продължение. Много благодаря за включването. Златка Димитрова, експерт от Сдружение образование България 2030.